половин милион лева от програмата за капиталови разходи ще отидат за ремонт на сгради, изграждане на спортни площадки и оборудване в 6 училища в града. Други над 76 000 лева са за ремонти в детските ясли. Предвидени са 64 000 лева и за реконструкция на къщата музей Адриана Будевска. Изграждане на паркинг, кооперативен пазар в УПИ-1, квартал 513, централна градска част на Добъч, 140 000 лева. Строително-монтажни работи по автоспирки в града, 27 565 лева. В тази капиталова програма са включени и целевите средства за ремонта на покрив на Народно читалище Йордан Йовков, 103 521 лева. Сред останалите по-крупни обекти, които ще се изпълнят със собствени средства на общината, са закупуване на земя и изграждане на нови алеи в гробищния парк, реконструкция на водопровод в квартал Рилци, закупуване на лизинг на 3 микробуса за предоставяне на социални услуги. Близо 63 милиона лева са средствата по проекти, реализацията на част от тях, като водния цикъл и ремонт на пожарната, вече започна.